Несебър – единственият български град, включен в списъка на световното културно наследство към ЮНЕСКО. Един от най-старите градове в Европа на повече от 3000 години, разположен на скалист полуостров на брега на Черно море. Град, в който хилядолетната история те обгръща от всякъде и където многобройни цивилизации са оставили материални следи в единно хомогенно цяло, което хармонично се вписва в природата. В Стария Несебър почти всяка уличка, по която тръгнеш, ще те отведе до храма. Легендата разказва, че църквите тук са били над 40, съградени с вяра и преклонение пред Бога, с помощта на Божията светлина и благословия. В продължение на хиляди години градът е бил забележително духовно огнище на християнската култура. До наши дни са останали 15 храма и повечето от тях вече са реставрирани и достъпни за посетители, благодарение на спечелените от общината европейски проекти и с помощта на фондация Левентис. Сега още една църква възкръсва за нов живот с помощта на правителството на САЩ и Американското посолство в България – Свети Йоан Алитургетус. Светът отдавна е оценил приноса на Несебър за световното културно наследство и затова градът на ЮНЕСКО се радва на приятелството на дипломати от цял свят, които идват да се преживеят красотата, симбиоза от хилядолетна история, митове и легенди. Нейно превъзходителство посланник Марси Рис беше посрещната пред крепостната стена на Стария град от кмета на Несебър Николай Димитров. Excellency, I'm very happy to welcome you to our old town. Oh, well, thank you very much. I'm very pleased to. Посланник Рис, като истински турист, извървя новия туристически маршрут, наречен Духовен път. Той включва всички реставрирани църкви в Несебър, които са новите духовни пространства на града-държава. Триизмерната релефна карта, която посреща гостите на града на ЮНЕСКО пред археологическия музей, първа приковава вниманието. На нея се открояват 16-те най-важни туристически обекта, изобразени с скулптурни миниатюри. Нейно превъзходителство разгледа една от най-забележителните и добре запазени църкви в Несебър – Христос Пантократор, типичен представител на живописния стил в църковната архитектура. Ние полагаме големи усилия
за опазване на това наследство, защото нашата отговорност е двойна. Един път към държавата България и втория път към света, защото това е световна ценност. Посланник Риис извървя пътя до реставрираната по проект Вяра в Несебър църква Свети Йоан Кръстител и разгледа експонираните в нея 4 големи несебърски икони, които са от фонда на музей Старинен Несебър. Не беше пропусната и църквата Свети Спас, която е характерна с простата архитектура и с богатата живописна украса. Стените отвътре са покрити с стенописи, които се нареждат сред най-добрите образци в България на храмовата живопис в периода 16-17 век. Посланник Марси Риис прояви истински интерес към спасени стенописи от несебърски църкви, които са експонирани в храма Света Параскева, също реставриран по проект Вяра в Несебър. Стенописите са автентично вписани в интериора на църквата. Те са принадлежали на 2 несебърски църкви. На разрушение през 1958 година храм Свети Георги Големи и църквата Свети Климент. Последва снимка за спомен пред старата митрополия, разположена на предполагаемия стар център на града. Базиликата е била част от резиденция на несебърския митрополит. Най-посещаваната църква от туристи е Свети Стефан или така наречената Нова митрополия. It's amazing that this part survived up there. Първоначално Божията обител е носила името на Богородица. Затова и тематично стенописите са свързани с живота на Божията майка. Изобразени са над 1000 фигури в 258 композиции. В този храм американският посланник Марси Риис имаше неочаквана и приятна среща. Нейни сънародници, привлечени от духовната култура на този град. It's okay. Where are you from? From U.S. Yes. And I'm from next to Washington. Next to Washington. Virginia. In Virginia. Thank you. Washington. Nice to meet you. My home is Washington, D.C. also. Washington, D.C. That's Washington. Where else are you stopping? Our trip is mostly Bulgaria. Mostly Bulgaria. Yes, almost a month in Bulgaria. Great. That's wonderful. It's going to be good. Yes. Great. Well, enjoy your trip. Така постепенно духовният път стига до най-емблематичната и най-харизматична църква в Несебър – Свети Йоан Алитургетус или Свети Йоан Неосветени. От тази църква се открива невероятен изглед към Несебърския залив и тя първа е посрещала моряците от дългите пътешествия. Според легендата, духовната обител, строена през 14 век, не е била осветена и не се е използвала като храм. Съединените американски щати осигуряват финансиране за запазването и консервацията й на обща стойност $700,000. Средствата са осигурени чрез посланническия фонд за опазване на културното наследство. Най-голямото дарение е правено някога от Американското посолство в България извън сферата на сигурността. Американският посланик в България Марси Риис, кметът на Несебър Николай Димитров и председателят на Българския национален комитет на ИКОМОС доцент Стефан Белишки дадоха символичен старт на реставрацията, която ще приключи за 3 години. The ancient city of Nesebar
is a UNESCO World Heritage Site and is an outstanding example of Bulgaria's rich cultural and historical heritage. For many, St. John's Church is the iconic image that people think of when they think of Nesiber, and that's why we thought that it was important to preserve and protect it. It is our honor to help preserve this beautiful church, this bit of heaven, for future generations, and as a reminder to Bulgarians of the important role they played in the world's religious and cultural history. Аз искам да благодаря от името на целия град, на всички мои съграждани, за жеста, който нейно превъзходителство направи към нашия град, отпускайки средствата от посланническия фонд за реставрация на тази прекрасна църква и укрепителни мероприятия, която също ще бъде включена в този културен туристически продукт. Нашият град през лятото се посещава между 30 и 40 хиляди човека всеки ден. И ние сме горди, че благодарение на нейно превъзходителство хората ще успеят да видят и тази прекрасна църква. След официалната церемония последва размяна на подаръци. Посланник Риис получи картина от кмета на Несебър Николай Димитров, на която е изобразена вятърната мелница, един от символите на древния град. Както и книга с историята на града, написана от Жана Чимбулева, създател на археологическия музей, и жената, чийто принос за включване на Несебър в списъка на световното културно наследство към ЮНЕСКО е безспорен факт. Храмът Свети Йоан Алитургетос бележи върхови етап в строителството на култови сгради през средновековието. Тук живописният стил е достигнал най-високото си развитие с различните орнаменти, образуващи многоцветни шевици по фасадите. Проектът за реставрацията на Свети Йоан Алитургетос предвижда съхраняване както на паметника в руинен вид, така и на декоративната украса на храма. Като първа крачка предстои стабилизиране на терена. Както виждате, в момента състоянието на църквата е руинно. Тя е загубила една значителна част от оригиналните си елементи, но дори това, което е достигнало до нас, е толкова богато, носи толкова голяма информация, че си заслужава тя да бъде съхранена, а и е достатъчно на зрителя, на съвременния зрител, да усети духа, пространството, декоративността, красотата, богатството на архитектурата, без да има нужда от някакви допълнителни реконструкции. Проектът беше много важно да се спечели, защото всички знаем, че в тези години не всеки дава средства за култура, за реставрация, за археология и благодарение на проекта, който съвместно разработихме с Българския комитет на ИКОМО с ръководител доцент Белишки и бяхме одобрени от комисията, за да спечелим този проект от посланническия фонд на нейно превъзходителство, посланника на Съединените американски щати в България. Аз съм много щастлив, че след фондация Левенти, след всички други спомосъществователи, се вижда, че ние вървим в правия път. Тук искам да благодаря и на нашите съграждани от Старият Несебър, които подкрепят общината във всички начинания и затвърждават името на Несебър в списъка на градовете световно културно наследство. В Несебър ще продължават да реставрират своите църкви, да ги превръщат в галерии и концертни зали, защото тук имат самочувствието на жители на световен град. Древна Месамбрия ще продължава да печели приятели от цял свят. Ще им разкрива хилядолетната си история и култура сред ритъма на забързаното съвремие.